Ема, Алян, къде си? Ей, пси, пси. О, вече говоря с нея с едно е котка. Ема, къде си? Абе, двамата, къде има? Ако сте я видели, пратете ми при мен. Не сме я видели. Оф, така сме се отпуснали. Оф, добре, отпускарите. Айде, ако я видите, пратете я при мен. Трябва да я къпем, че вече съм пуснала водата. А, тя знае къде е. Скрила се е някъде, защото ни се къпе. Въобще. Ох, добре, горе съм и чакам. Ако има нещо, горе съм. Да, и на телефона не е нужно да ходиш, аз ще го направя. Ала, кой? Да. Кой? Не съм чувал. А, оф, Стив, да, добре. Няма проблем. Добре. Какво става? Сериозно, на третия ли ще им час ще свършваме? Супер. Е, 2 часа по-рано. Няма да казвам на мама. Не, ще си го запазя. Юлиан, кой беше? А, там реклами. Спечелил си някаква почивка. Аз, нали знаеш, ми казаха да не вярвам на това, което ти казваш. Не, нищо не сме спечелили. Какво? Той слага мама. Не мога вече да стоя в тая машина, че направо мирише. Кой беше там? Къде спечели какво? Оф, въобще не те интересува. Това остави ма на мира. Това си е моя работа. Искам да разбера защо Юлиан излага мама. Какво се е случило? И какво е това, че по-рано свършва? Трябва да разбера. Но чак ще разбера утре, смятам. Спри! Ето те! Идвай, мадам, да се изкъпиш. Искаш да избягаш? Няма да ми избягаш. Мамо, аз без преди се изкъпах. Не искам. Нали само на Коледа трябва? Защо трябва да прекалявам? Вайнахтен, Коледа е само веднъж. Ох, смърдиш. О, каква работа. Толкова тъсните смени просто не са за мен. Деца, изпуснах ли нещо? Идвам от работа. Трябва да лягате или какво? Защо работите ли в фризура? Мама каза, че можем да гледаме до края. Ей, сега ще свърши и тогава ще го спрем. Окей. Надявам се, че свършва. И отивате в леглото. Ей, Ана, ти излъга мама. Мама нищо не е казвала. Или нещо изпуснах. Не, Юлия. Грижи се за твоите неща, въобще не се интересуват моите. Надявам се, че ще се наспиш. Измили зъбите, оправили всичко за утре. Да, всичко. Много се радвам утре за училище. Кога свършваш утре? Ако свършваш по-рано, трябва да го кажа на майка ти. Няма си ми какво ли ще каже тати сега. Нямам идея, той лъже. А, като след 5-я час, не. Ау, той така лъже. Сега и тати лъже. Защо? Ох, Юлиан, не си ли гладен днеска? Въобще ли няма закусва? Не, всичко 6, няма нужда. Тук нещо е странно. Той толкова може много да яде. А сега изведнъж. Юлиан, вземи си поне нещо да ти направя сандвич. А, добре, направи, ще го взема. Трябва да ти до туалетна. Има нещо тук, което не е като хората. Вчера лъже, сега не яде. Нещо не му вярвам. Какво чувам там? О, моите куклички крякат. Айде, хайде. И какво става? Ми ще ядем тогава двамата. Ще ходи в туалетната. Това е нещо абсолютно друго. Перфектно. Добре, че мама си остана навсякъде неща. О, не, как краде? Той иска нещо да вземе. От това ще ми стигне. Това ще ми стигне. Ще ги върнат по-късно. Сега ти успокоих се. Ще отидам към училище за късне. Окей, мисли за хляба си. Окей, мама. Данке, мерси. Чао. Ще се видим след 5-я час. Да. И пак, какво става с Юлиан? Не може толкова много да лъже. Трябва да видя какво става. Защо е такъв странен? А отивам към детската сама. Всеки ли взе това, което трябва? Нещо идва с Юлиан, приятеля ти. Трябва да се скрие бързо, бързо, защото ще ме види. По-добре, дано да е изчистено.
Юлиан, ти не съм... Ама, така, ще ни вземеш, не съм разбрала. Мао, мерси. Много си мил. Надявам се да се реванширам при теб. Е, заповядай някой път на гости. Със сигурност. Е, супер си, бро. Просто си страхотен, мерси за почерпката. Как пък изведнъж се нямаш пари, сега имаш. А, сега малко. Дигнаха ми парите, не знам, защото съм готин, послушен. Супер, искам и аз така да... Но имам поручки. А, това не ми трябва. Фърлям, ще си спия сока. Не можеш така да хвърляш храната, кутийката... Но ти си знаеш. А ти ял ли си това, което майка ми прави? Не е така, че моля ти са, не е берси. Айде. Айде ще се видим почивката. Чао. Оля, мисля, че изчезна. Той хвърли твоята закуска в буклука. Какво е това? О, не, това просто все парите от мама, за да почерпи. И сега? Не, това ще каже на мама със сигурност, като за... Сега трябва да продължа да следя Юлиан, за да видя какво става. Добро утро, деца. Започваме с математика. Какво е това? О, всички имат разни вкусни. Някой има рожден ден ли? Не. Юлиан просто почерпи. А защо аз нищо не съм получила? Трябва бързо да дойда, да видя напред. Надявам се никой да не ме види. Просто не знае какво, иначе тя ви донеса нещо, госпожо, разбирате. А, не, това беше. Просто се базикам спокойно. И написахте ли домашните? Да, съм се подготвил, да. И Доната просто ми даде сила за напред. Е, сега, искам да видя дали си написал домашното. Мисля, че не успя. А, Юлия, ти какво ме гледаш тези големи? Написа ли... Ама, вроче ли, госпожа, ами, какво така, не забравих ги. Аз не знаех, че имаме домашно. Излага, вчера каза на тати, че ги е направил. На той само гледаше филми. Ема, ти какво правиш тук? Не си ли в детската? Не дей да казваш на Юлен, че съм тук, моля те. Аз просто съм се закупила. Никой не ме вижда. Ох, те наистина не ме виждат. Ема е много странно от време на време да не наблюдава. Айде да оправя всичко и мога да правя обяд. Децата ще дойдат по-късно, но нека съм подготвена. О, Боже, толкова съм бясна на Юлиан. Просто не може така. И просто да хвърля така кутийката за закуска. Просто съм бясна. Здравей, Ема. А ти какво правиш тук? Ти много рано. И защо прескратина? Аз просто, Юлиан, той ти лъжеше през цялото време. Си хвърли кутийката и не след петия час, а до третия час. И не си направил домашните. Ти откраднал пари да купи... Моля? Откъде знаеш всичко? Целият ден ли го шпионира? Да, всичко. И Стив се обади и искаше утре да се обади някой за почивката и после ти взе парите. Нали ти казах? И той не си написа домашните и... Един въпрос. Това не е добре, което е направил Юлия, но ако това ти беше там, кой е бил в детската за теб? Аз не ходих в детската, малко, имаше толкова важна мисия. А, важна мисия, ма ви сте едни. Той лъже, ти не си по-добра. Направо, въобще не помисли за това. Значи, как може да съм такава? Сега знам как е.